5 неща, които да започнеш да правиш, ако получаваш паникатаки. 1. Започни да наблюдаваш симптомите без да бягаш от тях. Наблюдавай дишането, пулса, телесните усещания като цяло. Не се бори с тях, остави ги да минат, защото паникатаката прилича на вълна. Идва, покачва се и си отива. Номер 2. Води си дневник. Кога, къде и какво усещаш. Това ще ти помогне да започнеш да разпознаваш тригърите. Номер 3. Движи се. Разходка, кратка тренировка. Движението регулира нервната система. 4. Научи се да дишаш правилно. Дишай с корема, а не с гърдите и се фокусирай върху издишването, защото забавеното издишане активира парасимпатикусовата нервна система и паниката започва да отстъпва. Номер 5. Потърси професионална помощ. Не чакай да мине от само себе си. Да ходиш на терапия не е проява на слабост, а умение да се погрижиш за себе си. Харесай, запази и сподели с някой, който се бори с паникатаки.